Случвало ли ти се да гледаш телефона си и да молиш за съобщение, което никога не идва? Случвало ли ти се да седиш и да преповтаряш разговори, чудейки се къде всичко се обърка? Защо тя се отдръпна? Защо спря да се интересува? Не си сам. Но си загубен в една война, която дори не осъзнаваш, че водиш. Тиха война, не срещу нея, а срещу самия себе си. Съвременните взаимоотношения са унищожили много мъже. Научиха ни да чувстваме повече, да преследваме повече, да молим повече и когато тя си тръгне, когато те призрачи, се очаква да останеш на разположение, за всеки случай, ако тя реши да се върне. Научиха те да се разбиваш за някой, който дори не би се наведнал за теб. Но днес това свършва, защото това не е само за взаимоотношенията. Става въпрос за твоя живот, твоята идентичност, твоето бъдеще. Говорим как да спечелиш тихата битка. И ако наистина искаш да си върнеш силата не само от жените, но и от всяко място, където си я дал, продължавай да слушаш. Коментирай "Избирам силата", ако си готов да гледаш това видео до края. Първо, липсата на контакт предизвиква несигурност. Липсата на контакт, когато се прилага истински, не половинчато или показно, а с пълна отдаденост, не просто предизвиква объркване в ума й. Искам да ви представя днешните спонсори на това видео, които са нашите приятели от Carino Natural. Специален подарък за вас или вашите любими хора. Код за 15% намаление и линк оставям в коментарите. Търсите подходящ подарък за вас или вашата любима? Представяме ви нещо истинско. 100% българско, 100% натурално. Carino Natural. Ръчно изработени сапуни и козметика тук, в България. С грижа и любов. Само сега с 15% отстъпка от ненамалени продукти. Подкрепете българското производство. Зарадвайте себе си или любим човек. Carino Natural. Натурална козметика, произведена в България. Тя предизвиква сблъсък между илюзиите й и реалността, която тя мислеше, че контролира. Повечето мъже не разбират тежестта на своето оттегляне. Те мислят, че игнорирането на съобщение или пропускането на обаждане е стратегията. Но е по-дълбоко. Става въпрос за пълна промяна в енергията, за пълно пренасочване на фокуса, времето и мислите ти далеч от нея и към себе си. Когато прекъснеш контакта, не става въпрос само за отсъствие. Става въпрос за присъствие другаде. Става въпрос да спреш да й даваш емоционално място без наем в ума си. В момента, в който тя усети, че вече не обикаляш около нейния свят, започва паника. Не винаги видима, не винаги незабавна, но психологическа. Това не е за нейната любов. Това е за нейния контрол. Защото повечето жени в съвременните взаимоотношения не са свикнали да губят хватката върху мъж, след като са го емоционално заплели. Те очакват подчинение. Те разчитат на твоята зависимост. Те знаят, че средностатистическият мъж ще се пречупи с една троха, с едно неясно "липсваш ми" съобщение или с флиртуващо гледане на история. И когато ти не захапеш, когато не отговориш, когато не се появиш отново, когато дори не трепнеш, тя започва да се разпада вътрешно. Тя започва да се съмнява в версията на себе си, която е изградила чрез валидацията, която ти й даваше. Ти беше нейното огледало и сега то го няма. Но разбери, това не е твоята отмъщение и не е твоя отговорност да лекуваш егото й. Твоята тишина не е съобщение за нея. Това е съобщение към теб самия. Казва, че си свършил с манипулацията. Казва, че вече не си пешка в чуждия разказ. Казва, че вече не си мъжът, който търпи неуважение, прикрито като любов. Ключът тук е пълното емоционално откъсване. Не тишина, докато тайно чакаш тя да се свърже. Не преструване, че си заед, докато проверяваш профила й всеки час. Не твърдение, че си продължил напред, докато проектираш живота си около потенциалното й завръщане. Това не е липса на контакт. Това е самоизмама. Истинската липса на контакт е радикална. Това е ти да кажеш: "Не ми трябва затваряне".
Не ми трябва извинение. Не ми трябва нищо от някой, който вече ми показа какво мисли за мен. И тогава се случва промяната. Тогава спираш да реагираш на нейното поведение и започваш да създаваш своето бъдеще. Тя ще го тества. Ще намери фини начини да си върне мястото в емоционалното ти пространство. Може да хареса стара публикация, или да пише на общ приятел, или да изпрати «Ей», което не означава нищо и всичко. Но твоята задача е да видиш през това. Да не романтизираш объркването й. Да разбереш, че не си мисия за спасяване. Не си източник на валидация. Не си резервен план. Колкото по-дълго останеш твърд в липсата на контакт, толкова повече несигурността расте. Не само в нейния ум, но и в твоя. Започваш да осъзнаваш колко малко всъщност си имал нужда от нея. Колко много енергия си вложил в поддържането на нещо, което никога не те е подхранвало. Това е моментът, в който започва яснотата. Тогава навиците ти се променят. Спираш да проверяваш телефона. Спираш да фантазираш за нейното завръщане. Спираш да жадуваш за нейната валидация. Започваш да градиш. Отиваш отново на фитнес не за нея, а за дисциплината си. Създаваш цели не за да докажеш стойността си на нея, а за да я откриеш за себе си. Свързваш се отново с целта, не защото тя си е тръгнала, а защото си се отклонявал дълго преди тя да си отиде. Тази несигурност не е само нейна. Тя е и твоя. Но е плодородна почва, където се ражда идентичността. Повечето мъже никога не стигат до този етап. Те прекъсват липсата на контакт, защото бъркат тревогата с любов. Страхуват се да бъдат забравени, затова се свързват. И в момента, в който го направят, силата, която са си връщали, изчезва. Не бъди този мъж. Прегърни несигурността. Нека тя разкрие всяко слабо място в характера ти. Нека те смири, щупи, предизвика. Защото това, което излиза от другата страна, не е мъжът, когото тя манипулираше. Това е мъжът, когото тя никога повече не може да докосне. Липсата на контакт не е пауза. Това е портал. Влез през него. И това е силата, която отключваш, когато избереш себе си пред несигурността. Прекъсвам само за секунда, за да ви изразя своята благодарност за това, че следите моя канал с интерес и искам да ви помоля за подкрепа, която може да направите по Revolut или като се абонирате за канала. Линкове оставям в описанието. А сега нека продължим с видеото. Второ, предвидимостта убива привличането. Ако си винаги на разположение, винаги отговаряш, винаги реагираш, ставаш невидим. Повечето мъже мислят, че достъпността е равна на любов. Че последователността в комуникацията гарантира уважение или желание. Но това убеждение е капанът. Виждаш ли, в началото на повечето съвременни взаимоотношения, жените не се влюбват просто в мъжа. Те се влюбват в непредвидимостта, предизвикателството, напрежението да не знаят дали имат пълен достъп до теб. Тази несигурност създава емоционална ангажираност. И какво правят повечето мъже, след като усетят, че тя е заинтересована? Те предават прекомерно. Отговарят на всяко съобщение в рамките на секунди. Отменят планове, за да бъдат на разположение. Оформят живота си около нейния график, нейните настроения, нейната енергия. Те стават предвидими. И предвидимостта с течение на времето е най-бързият начин да убиеш желанието. Защото когато една жена знае точно как ще реагираш, когато може да предвиди следващия ти ход, тя спира да се чуди. А когато спре да се чуди, спира да се грижи. Иронията е, че колкото повече усилия даваш, толкова по-бързо губиш стойност. Това не е просто мнение, това е биология. Привличането е вкоренено в несигурността. Мистерията подхранва желанието. Предвидимостта го задушава. Повечето мъже стават толкова емоционално инвестирани в това да бъдат добрият човек, че забравят кой са били преди да я срещнат. Мъжът, който имаше планове, страсти, цел. Този мъж бива заменен от версия на себе си, която съществува единствено за да я задържи заинтересована. И тази промяна, тази загуба на себе си е началото на края. Тя го вижда. Тя го усеща. Тя го мрази. Защото дори ако каже, че иска последователност,
Това, което наистина има предвид, е последователност в твоята стойност, не в твоята достъпност. Предвидимостта казва, че си винаги тук. Предвидимостта казва, че нямаш други опции. Предвидимостта казва, че имаш по-голяма нужда от нея, отколкото тя от теб. И тогава тя започва да се отдръпва. Първо са по-бавните отговори. После е по-малко интерес да те вижда. После са случайни промени в настроението и необяснима студенина. Ти мислиш, че си направил нещо грешно, но не си. Просто си станал скучен. А скучното никога не печели. Затова липсата на контакт, когато се прави правилно, възпламенява отново точно това, което я привлече на първо място. Твоята независимост. Твоето отсъствие и напомня за твоите опции. Твоята тишина и напомня за твоята сила. Твоето безразличие и напомня, че твоят свят е съществувал преди нея и ще процъфтява след нея. Но отново това не е за нея. Това е за мъжа, който ставаш, когато спреш да имаш нужда да бъдеш нужен. Мъжът, който не отговаря само защото някой го изисква. Мъжът, който не се страхува да бъде сам в петък вечер, защото неговото осамотение е по-свещено от плиткото другарство. Мъжът, който води живота си и оставя другите да го настигнат или да се откажат. Не ти трябва да бъдеш мистериозен. Трябва да бъдеш толкова фокусиран, толкова целеустремен, толкова дисциплиниран, че животът ти естествено те прави недостъпен. Така убиваш предвидимостта не с игри, а с величие. И в момента, в който спреш да се опитваш да задържиш вниманието й, в момента, в който спреш да центрираш самооценката си върху това дали тя отговаря, валидира или инициира, това е моментът, в който привличането се връща. Не само от нея, а от света. Защото хората са привлечени от мъже, които не трябва да бъдат преследвани. Те са магнетизирани от мъже, които вече се движат. Затова спри да се опитваш да бъдеш перфектният приятел. Започни да бъдеш мъжът, който е твърде фокусиран, за да бъде предвидим, защото това е мъжът, който ги кара да гадаят. А познай какво? Този, който ги кара да гадаят, е този, когото никога не забравят. Трето, прекъсни цикъла на обратна връзка. Прекъсването на цикъла на обратна връзка означава да прекъснеш веригата, която си влачил зад себе си твърде дълго. И повечето мъже дори не осъзнават, че са в такъв. Те просто мислят, че са лоялни, търпеливи, разбиращи. Когато в действителност са хванати в цикъл на емоционално самоунищожение, където всяко игнорирано съобщение, последвано от друг опит, всяко емоционално отдръпване, посрещнато с повече обич. Всяка троха, на която се отговаря с банкет от валидация, служи само за да я научи на един урок. Че можеш да бъдеш неуважаван без последствия. Че присъствието ти е гарантирано. Че стойността ти е условна спрямо нейните настроения. И когато живееш в този цикъл, ти не просто изтичаш силата си. Ти я учиш да не те приема сериозно никога повече. Това е цикълът, където гордостта ти умира, където достоинството ти се изпарява с всяко неизпратено съобщение, където тя знае точно докъде може да те бутне, преди ти да се върнеш пълзящ. И това не е за да бъдеш жесток. Това е за реалността. Защото хората, независимо от пола, реагират на модели. И ако моделът, който предлагаш е колкото повече тя се отдръпва, толкова повече аз се опитвам, ти награждаваш разстоянието. Ти валидираш неуважението. Ти ставаш емоционалната боксова круша, която вярва, че страданието е равно на любов. И докато не прекъснеш този модел, докато не прекъснеш цикъла напълно и не избереш мир пред обсебване, самоуважение пред молба, растеж пред просене, нищо не се променя. Всъщност става само по-зле, защото тя ще започне да мрази самата валидация, която предлагаш. Ще тества повече, ще се отдръпва по-силно, ще изчезва по-дълго, защото знае, че ти все още ще си там. И колкото повече осъзнава това, толкова повече привличането й избледнява, не защото е зла, а защото човешката природа не се възхищава на това, което не се страхува да загуби. И когато реакциите ти са гарантирани, стойността ти пада. И истината е, че вероятно вече си усетил това да се случва. Можеш да усетиш как тя става по-студена, по-кратка, по-пренебрежителна.
И въпреки това ти все още се опитваш, все още пишеш, все още се надяваш, защото си хванат в цикъла, който казва «може би този път». И това убеждение е каишката около врата ти. И ако искаш да избягаш от него, трябва да пренаредиш всичко. Твоята нужда от затваряне, твоят импулс да се обясняваш, твоята зависимост от надеждата. Трябва да видиш, че липсата на отговор е отговор. Че колкото повече реагираш на нейната тишина, толкова по-тиха става тя. Защото цикълът не е случайен, това е обучение. И тя те е обучавала да продължаваш да доказваш себе си, докато тя прави все по-малко и по-малко. И прекъсването на цикъла не означава да я мразиш или дори да я игнорираш. Означава да предефинираш кой си, когато никой не гледа, когато никой не пише обратно. Означава да разпознаеш, че самооценката ти не може да оцелее в среда, където е валидирана само външно. Означава да стоиш в дискомфорта на незнанието и да избереш да не преследваш сигурността за сметка на гордостта си. И там започва истинската трансформация. Не когато тя се върне, не когато се извини, не когато те валидира, а когато спреш да имаш нужда от нищо от това, когато си върнеш мира чрез безразличие, не по показен начин, а в заземена, непоклатима яснота, която казва «не преследвам хора, които ме объркват». И тази яснота не се изгражда за една нощ. Тя се изгражда чрез дисциплина, чрез моменти на тишина, където усещаш желанието да се свържеш и не го правиш, където усещаш импулса да провериш нейния профил и превърташ покрай него, където усещаш болката и седиш с нея, вместо да я заглушаваш с търсене на внимание. И всеки един от тези моменти е тухла в основата на новия ти аз. Този, който вече не оперира в емоционални цикли. Който не измерва любовта по честотата на съобщенията, който не се чупи, за да поддържа комфорта на някой друг. И след като тази версия на теб се роди, се случва нещо забележително. Спираш да привличаш хаос, защото вече не го толерираш. Спираш да имаш нужда от валидация, защото си изградил вътрешно доказателство. И по-важно, спираш да се страхуваш от загуба, защото си осъзнал, че единственото нещо по-лошо от загубата й е загубата на себе си в процеса на задържането й. Затова запиши това. Изгори го в мозъка си. Цикълът не се прекъсва, когато тя се промени. Той се прекъсва, когато ти се промениш. Четвърто, комфортът е врагът. Комфортът е врагът, защото те лъже. Казва ти, че да останеш в взаимоотношения, където си толериран, е по-добре от влизането в неизвестното. Че да се вкопчиш в нейните рутинни отхвърляния, пасивно-агресивни настроения и непредвидими обич е някак по-безопасно от изправянето пред тишината на истинското самота. И тази илюзия е унищожила повече мъже, отколкото сърдечната болка някога би могла. Защото повечето мъже не са хванати в капана на любовта. Те са хванати в капана на комфорта, маскиран като връзка, на предвидимостта, облечена като мир. И истината е жестока. Много от вас не сте с нея, защото тя ви вдъхновява, уважава или подкрепя мисията ви. Вие сте с нея, защото се страхувате как ще изглежда животът ви без нея. Защото болката от възстановяването изглежда по-трудна от болката да останеш счупен. И този страх те убеждава да нормализираш дисфункцията, да приемаш секса като обич, неуважението като независимост, разстоянието като сила. И всеки път, когато тя се отдръпне и ти не направиш нищо, всеки път, когато ти говори от високо и ти го рационализираш, всеки път, когато тя задържа любовта и ти преследваш по-силно, ти не избираш нея. Ти избираш комфорта, познатото, обичайното, дори когато те убива бавно, защото изглежда по-малко ужасяващо от започването на ново. И комфортът е хитър по този начин. Дава ти точно толкова допамин, за да останеш зависим, точно толкова фалшива надежда, за да останеш лоялен. И използва собствения ти страх срещу теб, защото дълбоко в себе си знаеш истината. Ако наистина си тръгнеш, ако наистина изчезнеш, ако наистина избереш себе си, ще трябва да възстановиш, ще трябва да се изправиш пред огледалото и да попиташ: кой съм аз без това? И повечето мъже не са готови за този отговор, затова остават. Не защото е любов,
а защото е по-лесно да останеш заспал, отколкото да се събудиш и да се изправиш пред работата по изцелението, по превръщането в някой, който не се задоволява със средностатистическо, с напрежение, с емоционална неяснота. И докато не видиш комфорта като враг, ще продължиш да бъркаш страданието си със стабилност. Ще продължиш да оправдаваш неуважението й. Ще продължиш да разменяш мира си за нейното внимание. И ще продължиш да мислиш, може би аз съм проблемът. Когато истината е, че винаги е било фактът, че избираш безопасност пред стандарти. И не всяка жена, която те иска, те уважава. Не всяка връзка, която оцелява, си струва да бъде спасена. И не всяка връзка, която се чувства силна, е всъщност здрава. И когато си честен със себе си, жестоко честен, ще видиш, че най-голямата лъжа, която комфортът ти е казал, е, че да бъдеш сам е по-лошо от това да бъдеш нелюбим. Но нека те попитам, ами ако версията на теб, която си предназначен да станеш, е от другата страна на прекъсването на връзките, на продължаването напред, на тръгването и невъргането назад. Не за да докажеш нещо, не за да играеш игри, а за да видиш най-накрая как изглежда животът ти, когато не обикаляш около нейните настроения, нейните съобщения, нейното одобрение, нейната валидация. Защото мъжът, който живее в комфорта, винаги реагира. Той е реактивен към нейната тишина, към нейната обич, към нейните несъответствия. И това го прави предвидим, слаб, нуждаещ се и в крайна сметка заменим. И единственият начин да обърнеш това е да станеш мъжът, който инициира промяната, който създава разстояние не от горчивина, а от яснота, който цени времето си твърде много, за да го прахосва за хора, които все още решават. И този мъж не се ражда от удобство. Той е изкован чрез дискомфорт, чрез самотни нощи, чрез тренировки във фитнеса, където болката говори по-силно от съмнението, чрез книги, усамотение, мисия и неуморното възстановяване на живот, който не е изграден около това да бъдеш опция за някой, а да бъдеш свой собствен приоритет. И след като вътрешно усвоиш това, след като спреш да се страхуваш от дискомфорта и започнеш да го използваш като гориво, ставаш опасен. Не защото търсиш отмъщение, а защото вече не търсиш одобрение. И жените, които някога те третираха като резервен вариант, сега виждат мъж, който не трепва, не моли, не обяснява. Той изчезва, еволюира и заменя комфорта с убеждение. И всяка област от живота ти се променя заради това. Парите ти растат, защото не си разсеян. Увереността ти расте, защото не прекомпенсираш. Границите ти се укрепват, защото вече не си зависим. И в крайна сметка осъзнаваш, че версията на теб, която някога се задоволяваше с комфорта, е неразпознаваема и никога не се връщаш назад. Не защото тя се е променила, а защото ти най-накрая си го направил. 5. Умът мрази празнини в моделите. Човешкият мозък е пристрастен към модели. Той жадува за ритъм, предвидимост и подкрепа, защото така осмисля реалността. И в взаимоотношенията тези модели стават емоционални цикли, които диктуват как двама души се ангажират, реагират и влияят един на друг. Което означава, че в секундата, в която нарушиш тези модели, умът на човека, който е разчитал на твоето реактивно поведение, започва да се върти не от любов, не от съжаление, а от объркване, напрежение и колапс на егото. Защото тя не просто се е привикнала към присъствието ти. Тя е разчитала на твоите отговори, за да поддържа себе си емоционално нахранена. И когато ти изчезнеш от тази рутина, когато спреш да пишеш добро утро, когато не преследваш след като си игнориран, когато не обясняваш тишината си, цикълът се прекъсва. И нейният ум, трениран на допаминовите удари, които вниманието ти носеше, сега се озовава в отнемане, търсейки следващия сигнал, следващата награда. И когато този сигнал не идва, когато наградата изчезне, тя започва да се съмнява в собственото си положение. Не защото те липсваш, а защото моделът, който мислеше, че притежава, е изтинал. И това е, което повечето мъже не осъзнават. Те не просто прекъсват контакт. Те нарушават психологическа зависимост. Една, която тя приемаше за даденост, една, която я караше да се чувства в контрол.
И това нарушение засажда семена на хаос в нейното възприятие. Тя започва да опреснява профила ти, чудейки се дали е пропуснала публикация, намек, знак, нещо за да се върне в цикъла. И когато нищо не идва, този хаос се задълбочава, защото умът мрази неотворени въпроси дори повече, отколкото мрази отхвърлянето. И мъжът, който някога беше предвидим, сега става въпросителен знак. А въпросителните знаци изискват отговори, затова тя започва да се появява отново. Не винаги директно, понякога фино. Харесване тук, съобщение до общ приятел, случайно, ей непознат. Не защото те иска обратно, а защото моделът ти се счупи и цикълът трябва да се затвори. И ако отговориш, ако се върнеш в цикъла, който тя изгради, ако се ангажираш отново само за да облегчиш напрежението, ти не възстановяваш любовта. Ти възстановяваш контрола, подаваш и отново сценария, оставяш я да режисира пиесата. И по-лошо, показваш и, че откъсването ти никога не е било истинско, просто представление, чакащо аплодисменти. Но ако останеш тих, ако задържиш линията, ако останеш недостъпен, не за да я нараниш, а защото си избрал растежа пред игрите, ти позволяваш на счупения модел да свърши истинската си работа, да създаде пространство за възстановяване на идентичността. И тук се случва промяната. Не в нея, а в теб. Защото колкото по-дълго моделът остава счупен, толкова повече пространство имаш да създадеш нов ритъм. Един, където времето ти е инвестирано в тялото ти, бизнеса ти, братята ти, книгите ти, където си връщаш силата на вниманието и го насочваш навътре. Изграждане на рутина, която вече не изисква нейната реакция, за да се чувстваш жив. И ще забележиш това вътрешно. Сърбежът да провериш профила й избледнява. Импулсът да декодираш тишината й отслабва. Принудата да отговаряш на трохите й умира. Не защото си се вцепенил, а защото новият ти ритъм най-накрая е по-силен от стария. И това не е за манипулация. Това е за разбиране, че повечето съвременни взаимоотношения не са любовни истории. Те са цикли, цикли на власт, цикли на внимание, цикли на валидация. И след като си наясно с това, ставаш целенасочен, нереактивен. Спираш да предлагаш неограничен достъп на някой, който третира сърцето ти като вендинг машина. И твоето откъсване става вкоренено в реалността, не в обидата. Защото моделът винаги е бил едностранчив. Тя се дистанцираше, ти преследваше, тя се оттегляше, ти паникьосваше, тя не уважаваше, ти рационализираше. И колкото по-дълго участваше, толкова по-малко цени присъствието ти, защото не беше спечелено, беше прието за даденост. И когато се отстраниш от тази динамика, когато не коригираш предположенията й, когато я оставиш да се чуди, нейната история започва да се срива, защото умът мрази липсващи парчета. И когато не ги предоставяш, тя е принудена да запълни празнините. И колкото повече гадае, толкова повече напрежение се натрупва. Не защото си играл игра, а защото си спрял да играеш нейната. И тази тишина става твоят щит, твоето оръжие, твоята яснота. Не за да я нараниш, а за да излекуваш себе си. Защото мъжът, който прекъсва цикъла, не просто разбива нейния разказ. Той изгражда своя собствен. 6. Гладувай егото й. Гладувай контрола. Има една сурова истина, която повечето мъже избягват, защото е твърде болезнена за признаване. Тя не трябва да те обича, за да те задържи наоколо. Тя просто трябва да знае, че ти ще продължиш да се появяваш. И всеки път, когато отговаряш след като си бил игнориран, всеки път, когато я валидираш след като си бил неуважаван, всеки път, когато се появяваш отново след като тя изчезне, ти не просто доказваш, че те е грижа, ти доказваш, че си все още на разположение за егото й. И след като една жена научи, че може да храни самочувствието си за твоя сметка, тя ще го прави без огризения. Защото в съвременния свят много жени не търсят връзка. Те търсят контрол. Control. И те постигат този контрол, като те държат емоционално ангажиран. Дори когато са спрели да бъдат емоционално достъпни и начинът, по който го правят, е измамно прост. Те пускат точно толкова внимание, за да те държат в надежда, точно толкова трохи,
за да те държат да следваш, точно толкова обич, за да те държат да преследваш. И докато отговаряш, докато участваш, докато реагираш, те знаят, че все още имат власт. Не защото те обичат, а защото знаят, че ти ги обичаш. И това неравновесие е точно това, което те експлоатират. Понякога съзнателно, понякога инстинктивно, но винаги за да поддържат лост. И тук повечето мъже се самоунищожават. Те бъркат взаимодействията, подхранвани от егото, с романтичен потенциал. Те тълкуват случайно "мисля за теб" съобщение като истинско повторно свързване, когато в действителност често е просто тест, дали си все още емоционално достъпен, все още на куката, все още в орбита. И ако отговориш с вълнение, ако покажеш, че все още чакаш, ти подсилваш точно динамиката, която я накара да се отдръпне на първо място. Защото жените не се възхищават на мъже, които могат емоционално да манипулират. Те се възхищават на мъже, които създават разстояние, когато са неуважавани, които изчезват, когато са приемани за даденост, които издигат стандартите си, вместо да ги понижават, за да останат релевантни. И гладуването на егото и не е за призрачаване, блокиране или изтиване. Това е за това да не ти трябва да бъдеш видян от нея. Това е за свалянето й от пиедестала, убивайки частта от теб, която вярва, че нейното внимание е равно на твоята стойност. И тук животът ти започва да се променя. Защото мъжът, който вече не се нуждае от валидация, спира да играе играта изцяло. Той вече не публикува, за да бъде видян, вече не чака гледания на истории, вече не отговаря на трохи, не защото е огорчен, а защото е по-добър. И когато тя осъзнае това, когато види, че не реагираш, не преследваш, не доказваш, не търсиш, тя усеща загубата, не на връзката, а на контрола. И тогава тя започва да паникьосва. Когато изпраща по-очевидни сигнали, когато започва да гледа отново, да пита общи приятели, да тества водите, не защото те липсваш, а защото не може да понесе вакуума на вниманието, където някога беше твоята лоялност. Но до тогава, ако си свършил работата, ти вече не си същият мъж. Идентичността ти вече не е изградена около това как те вижда тя. Увереността ти вече не е зависима от това дали ти пише обратно. И по-важно, времето ти сега е валута, която не харчиш за хора, които са я източвали безплатно. И тази трансформация не те прави студен. Тя те прави съзнателен, наясно с разликата между любов и луст, между обич и зависимост, между затваряне и контрол. И това съзнание е как си връщаш силата. Защото мъжът, който гладува егото и не е злодеят. Той е архитектът на свободата си, строителят на граници, защитникът на мира. И ако искаш да станеш този мъж, трябва да бъдеш жестоко честен със себе си. Отговаряш ли от надежда или от навик? Ангажираш ли се, защото тя има значение, или защото не можеш да понесеш да бъдеш игнориран? Все още ли си привързан, защото е специална, или защото си се убедил, че е единствената, която някога ще те избере? Защото истината е, че колкото по-дълго храниш егото й, толкова повече гладуваш собствения си потенциал. И единственият начин да прекъснеш този цикъл е да спреш да се опитваш да я спечелиш обратно и да започнеш да се опитваш да спечелиш себе си обратно. Да реинвестираш цялата тази енергия в превръщането в някой, който не просто привлича внимание, а изисква уважение. Не чрез сила, а чрез фокус. Не чрез болка, а чрез цел. И след като си направил това, след като си изтеглил цялата си сила обратно от ръцете, които никога не са я ценели, няма да те интересува дали някога ще се свърже отново. Не защото я мразиш, а защото най-накрая обичаш себе си достатъчно, за да не молиш за трохи отново. 7. Пусни, за да получиш контрол. Пускането, за да получиш контрол, звучи обратно в началото, особено в свят, който учи мъжете да вярват, че задържането е лоялност, че борбата за любов е благородна, че упорството е сила. Но това, което никой не ти казва, е, че най-силният ход, който някога ще направиш, не е да държиш по-здраво. Това е да пуснеш изцяло. И причината повечето мъже да остават хванати в емоционални цикли не е защото са слаби или безнадежни. Това е защото са купили лъжата, че любовта изисква страдание,
че ако просто направят повече, изчакат по-дълго, опитат по-силно, тя ще се върне. И тази система от вярвания става затвор. Един, където щастието ти е вързано към някой, който вече не е присъстващ, който вече не те вижда по същия начин или по-лошо, който никога не го е правил. И вместо да се събудиш за тази истина, повечето мъже отвояват. Те изпращат повече съобщения, публикуват повече истории, преследват страницата и в надежда за знаци, анализират всяка дума, която казва или не казва, търсейки скрито значение, когато истинското значение е очевидно. Тя е продължила напред емоционално, ментално и може би дори физически. И като отказваш да пуснеш, ти не доказваш отдадеността си. Ти доказваш зависимостта си. Защото всеки момент, който прекарваш фокусиран върху нея, е момент, в който не си фокусиран върху себе си. И тук илюзията за контрол те унищожава. Защото мислиш, че като останеш близо емоционално, цифрово, енергийно, поддържаш връзката. Но всичко, което наистина правиш, е да отлагаш изцелението си, да задълбочаваш раните си и да подсилваш идеята, че животът ти е на пауза, докато тя реши, че отново си ценен. Но ето истината, която избягваш. Пускането не е отказване. Това е събуждане. И единственият начин да си върнеш контрола над реалността си е напълно, жестоко и безусловно да пуснеш версията на теб, която се нуждае от нея, за да се чувстваш цял. Версията на теб, която чака, която фантазира, която живее в миналото. И това не е лесно. Не защото е трудно да я забравиш, а защото е трудно да се изправиш пред тишината, която следва. Въпросите, които се надигат, емоциите, които си заглушавал с разсейвания. И повечето мъже биха предпочели да преследват фантазия, отколкото да седят в тази тишина. Но точно в тази тишина започва истинската трансформация. Защото след като спреш да се свързваш, спреш да гледаш, спреш да храниш егото и с вниманието си, оставаш с единственото нещо, което наистина има значение – себе си. И това, което правиш в този момент, определя остатъка от живота ти. Можеш или да се вцепениш с приложения за запознанства, връзки за отскок, празна валидация, или да възстановиш сам без аплодисменти, без резерва, без патерицата на потенциалното и завръщане. И това възстановяване изглежда като терапия, фитнес, менторство, мисия. Изглежда като поставяне на цели толкова ясни и целеустремени, че споменът за нея не изчезва. Просто става нерелевантен. И бавно, ден след ден, започваш да виждаш истината. Никога не си имал нужда тя да се промени. Имал си нужда ти да се промениш. Защото мъжът, който се вкопчва в някой, който си е тръгнал, не запазва любовта. Той избягва отговорност. Той възлага щастието си на външен източник. И докато не спреш да правиш това, никога няма да бъдеш свободен. И затова пускането става крайната силова игра. Не защото я кара да се върне, не защото впечатлява някого, а защото те връща в собствения ти живот. Защото контролът не идва от доминиране на другите. Той идва от овладяване на себе си, на импулсите си, на нуждите си, на слабостите си. И никоя жена, колкото и красива, желана или някога перфектна, не струва повече от здравия ти разум, мира ти или бъдещето ти. Затова, ако искаш контрол, истински контрол, спри да наричаш това сила, когато всъщност е отчаяние. Спри да наричаш това любов, когато всъщност е привързаност. И спри да питаш защо тя се промени, когато дълбоко в себе си знаеше, че никога не си бил приоритет. Защото пускането е единственият път напред. Не с горчивина, а с граници. Не с игри, а с цели. И един ден, когато ти пише изневиделица, опитвайки се да се върне в пространството ти, ще осъзнаеш, че си отишъл толкова далеч, изкачил си се толкова високо, изградил си толкова много, че версията на теб, която тя някога контролираше, дори не съществува повече. И тогава ще знаеш, че пускането не е било загубата. Това е било освобождението. 8. Рядкостта изгражда стойност. Рядкостта изгражда стойност, защото това, което е в изобилие, се приема за даденост. Това, което е винаги достъпно, никога не се уважава.
И причината повечето мъже да станат заменими в очите на жените не е защото не са достатъчно добри, а защото са се направили твърде достъпни, твърде предвидими, твърде емоционално достъпни. И това е горчивото хапче, което повечето няма да преглътнат. Колкото по-последователно присъстващ си без да бъдеш последователно уважаван, толкова по-бързо тя те обезценява. Не защото е жестока или пресметлива, а защото човешката природа реагира на цена и последствия. И когато присъствието ти не изструва нищо, когато валидацията ти тече свободно, независимо как те третира, когато времето ти, енергията ти, вниманието ти се раздават като въздух, тя не го цени. Тя го вдишва без дори да забележи, че е там. И когато го няма, само тогава може да усети разликата. Но дори тогава, само ако наистина си прекъснал доставката, защото фалшивата рядкост, публикуването на мистериозни цитати, преструването, че си заед, играенето на игри, няма да сработи, защото тя може да усети кога сърцето ти все още е фиксирано върху нея. Тя знае кога вниманието ти все още обикаля страницата й. И единственият начин рядкостта да създаде стойност е когато е вкоренена в истинско откъсване. Когато е резултат от това да живееш живот толкова пълен с цел, толкова натрупан с приоритети, толкова инвестиран в растеж, че наистина нямаш време за хора, които те обезценяват. И когато тя усети това, истински усети, че си станал рядък, не като се преструваш, а като еволюираш, това променя всичко. Не само как те вижда тя, а как те вижда светът. Защото мъжете, които оперират от изобилие, рядко са уважавани. Но мъжете, които създават рядкост, чрез дисциплина, граници и цел, стават магнетични. И това се отнася за всяка област от живота, не само за романтиката. Ако енергията ти е достъпна за всеки, ти се източваш. Ако времето ти е дадено на всеки, то става безценно. Ако присъствието ти е по подразбиране, то губи всякакво въздействие. И повечето мъже губят силата си, защото никога не казват не. Те не казват не на неуважението, не на манипулацията, не на това да бъдат емоционална предпазна мрежа за жена, която няма да се ангажира. И докато не започнеш да казваш не, докато не започнеш да прекъсваш достъпа до хора, които те третират като удобство, никога няма да изпиташ какво е да бъдеш истински ценен. И това не е за наказание. Това е за позициониране, защото не привличаш това, което искаш. Привличаш това, което си. И ако оперираш от отчаяние, от страх да бъдеш сам, от мислене за рядкост, тогава всичко, което привличаш, ще отразява това. Непоследователни жени, неуважаващи приятели, токсични цикли. Но ако издигнеш стандартите си, отстраниш се от пространства, където не си празнуван, инвестираш в целите си, останеш тих, където преди търсеше затваряне, останеш фокусиран, където преди преследваше, става очевидно, че стойността ти никога не е изчезвала. Просто е била разредена от достъпността ти. И когато това разреждане свърши, когато си върнеш времето и енергията си, когато се направиш рядък, не като стратегия, а като отражение на растежа си, хората започват да забелязват не само тя, а всички. Защото истинската рядкост не е шумна. Тя е неоспорима. Тя говори чрез отсъствие, чрез присъствие, което трябва да бъде спечелено, чрез напрежението на незнанието дали ще се появиш. И това не те прави арогантен. Това те прави целенасочен. И ако тя не цени това, ако играе игри, мълчи, очаква да чакаш по сния. Защото колкото повече цениш себе си, толкова по-невидим ставаш за тези, които не го правят. И това е силата на рядкостта. Тя не привлича всички. Тя филтрира тези, които никога не са били предназначени да останат. Ако си усетил всяка дума в стомаха си, ако си свършил с това да бъдеш мъжът, който чака, обяснява, се надява, тогава е време да се издигнеш. Оръжие срещу манипулацията, срещу собствения ти емоционален хаос, срещу годините, които си прахосал като добрият човек, който не получи нищо, освен тишина в замяна. Това е планът да станеш мъжът, който никога не моли, никога не преследва и никога не се задоволява с по-малко. Ако си готов да си върнеш силата, да никога повече не предаваш мира си на някой, който не го заслужава.
Коментирай "Овладявам тишината точно сега". Хареси това видео и се абонирай, за да помогнеш това съобщение да стигне до всеки мъж, все още хванат в емоционално робство. Електронната книга е линквана в коментарите. Вземи я днес и никога повече не бъди объркан.